Ще ти покажа бързо демо на софтуер, който сме разработили и даже вече се ползва в Transpress. С системата решихме над 20 проблема за Transpress. Ще покажа няколко, които според мен са най-значими. Първо, в реално време да знаеш къде е най-ефтино да се зарежда. Войната в Иран направи ситуацията доста динамична. Второ, губи се време ежедневно да се консолидират данните за гориво и да се разпрати актуална информация. Трето, грешните зарядки, откраднати карти, сифване на HVO и други подобни. Четвърто, как да следим, ако някой камион плаща повече за тол такси на километър. Директно минаваме към картите. Това са карти с вашите цени, не от интернет, а от вашите зареждания. Системата се обновява ежедневно с акциза за всяка държава, с актуалните цени по доставчик и актуалните валутни курсове. Оставят чистата цена. Литър срещу литър в евро. Виждате къде дизелът наистина е ефтин. Разбира се, имате същата карта и за AdBlue. Разлика от няколко цента на литър при стотици хиляди литри на година внася доста спестявания. Продължаваме директно с секцията за транзакции, където те се обработват и мога да ви покажа как го бяхме направили в първата версия, където се качваха файловете ръчно. Аз тук сега ще кача един файл на OMV, покажа как се случваше, а в момента това нещо цялото е автоматизирано и транзакциите се теглят автоматично от всеки един доставчик. Ето сега ще отворим и виждаме, че файла веднага се прочете като OMV файл, тъй като всеки доставчик има различни типове данни и това нещо, нашата програма го консолидира. Така, продължаваме напред, където ще преминем към аномалии. Тук сме избрали аномалията за доставчик в грешна държава, защото каква е тази аномалия? Най-често зареждането на гориво за всеки доставчик се допуска само в определени държави. Изведнъж има зареждане в друга държава. Това значи две неща. Например, ако сме забранили OMV в, да кажем, Австрия и някой зареди в Австрия, тук ще излезе аномалия. Това значи две неща. Или карта е открадната, или шофьора не е заредил къде трябва. И в двата случая искаш да знаеш веднага, не след месец. До всяка грешка пише колко ти струва, отиваш при точния човек с точната сума, за да разбереш повече как да се оправи този проблем и в бъдеще да не се случва. Разбира се, ще преминем към следващото нещо, което исках да ти покажа, а именно зареждането, т.е. плащането на пътни такси за километър. Тук много лесно можеш да видиш кои камиони в кои държави колко им струва цена на километър за тол такси. Така можеш да откриеш лесно отклонения, ако някой плаща над 80 цента на километър, а някой плаща 30, много лесно можеш да разбереш кои са ти неизгодните курсове или да разбереш защо има разлика или да отидеш с точните данни, тъй като когато избереш директно цената за консолидираната цена, тя ще отвори детайлна връзка, където да видиш разбити плащанията към определения доставчик за тол такси. Разбира се, това са само малка част от нещата, които мога да ти покажа, но ще се радвам да се видим на живо в Geritech, да ви покажем продукта в детайл и да изговорим как може да спестите максимално много разходи на месец. До скоро!